Това е историята на Сияна. Поредното дете, което ще остане завинаги дете. Вчера моето дете Сияна на 12 години е пътувала с баба си и дядо си. Срещу тях навлиза тежкотоварен автомобил. Така животът на семейството се обръща за секунди. Шофьорът помел 6 паркирани коли в центъра на София в неделя вечерта. Спри! Нямаше никой, може да не бързай! Не си струва една минута чакане да бъде заменено за цял живот. На пътя няма място за грешки или бързане. Бъди внимателен, бъди отговорен. Пази своя живот и живота на другите, защото си струва. Всяка секунда живот и дар, всяка усмивка е безценна. Животът е безценен, безопасността е избор. Днес ще ви представим изготвения от нас клип на тема безопасно каране на електрическите тротинетки. Електрическа тротинетка не може да се кара от лица под 16 години с максимална скорост 50 км в час. Има право да се карат електрически тротинетки само по бела алея, а ако няма бела алея, е позволено да се карат дясно на платното за движение при път с максимална скорост 50 км в час. Най-високата е позволена скорост е 25 км в час. Задължителна екипировка при ниска видимост е светлоотразителна жилетка. Задължително е да се носи каска. Забранено е карането на електрически тротинетки под въздействието на алкохол. Забранено да се превозва повече от един човек или предмет на електрическа тротинетка. Карайте безопасно! Светофарът е светлина на род, червено за търпение, жълто за внимание, зелено за движение. Спри! Погледни! Пресечи! Безопасността е в твоите ръце. Аз съм вече първи клас. Днес ще споделя с вас. Светофара пътен аз познавам и на зелена светлина винаги преминавам. Свети ли червеното човече? То ми казва, че от пътя трябва да стоя далече. Светне ли зеленото човече? Кани ме, минавай вече. Друго място за пресичане аз знам. Пешеходна пътека зебра се нарича и по нея никога не се тича. Хей, шофьори, запомнете, здравето и живота ни пазете. Всеки бърза сутринта, всеки яхнал е кола. И улисан в бързината нарушава правилата. Газ натиска и забравя, че животът втори дубъл няма. Хей, шофьори, ако спрете и спокойно помислете, животът има ли цена? Внимателни на пътя ви бъдете, животът наш и ваш пазете. Когато порасна и стана шофьор, другите ще пазя без надзор и контролер. Знам, че е важно. Когато седна в колата, трезва да ми е главата. Плана, щом сложа и натисна педала с газта, ще внимавам и ще спазвам всички пътни правила. Хей, хора, запомнете това, че правилата по пътя ни предпазват от беда. От вас зависи, разберете, от пътя живи да се приберете. Една грешка променя всичко. Намалете скоростта, пазете ни. Безопасността е наш общ урок. Не давайте лош пример, като нарушавате правилата пред нас. Не карай бързо. Животът не е състезание. Ние сме твоите деца, очакваме те от дома.